Сухата кожа може да помрачи живота на всяко семейство. Тя сърби и се зачервява, склонна е към възпаление и екземи, вечно раздразнена е и се лющи и разранява. За всички проблеми на сухата кожа, новата козметична серия Цикатридина. Цикатридина – подхранваща емулсия и почистваща течност. Ефективни по-отделно и уау, ефективни заедно. Супер помощ за сухата кожа във всяко семейство. Козметична серия Цикатридина от Натурфарма.